Здравейте! Днес съм в изключително специално музикално настроение, защото само за няколко минути ще чуем хип-хоп, соул, класика, фънки грув и R&B. А сега за десерт, естествено музикален, ще разберете какво е общото между Анджи и Лейди Гага. Но преди това ще цитираме колегите ни от Поверително от НЛ, които казват: градът е голям и папараци дебнат от всякъде. Това много възбуди нашият интерес и решихме да проверим къде ги крият тези папараци. Вижте какво се случи. Знаете ли, че папараци в превод от италиански означава комари? Звездите измислят този прякор на упоритите фотографи и оператори, за да акцентират колко са им досадни. Те са една от най-големите заплахи за щастието и спокойствието на всяка звезда. Истински шампиони в избягването на папараците са Дженифър Лопес, покойният Майкъл Джексън и кралското семейство, начело с принцеса Даяна. Майкъл дори е прибягвал към дегизировка, за да измами досадните комари с камери. Манията папараци стъпи и на българска земя. С безупречен стайлинг и скъпи обувки Николета Лозанова оглави българските папараци и всяка събота вечер открехва завеса към истинския живот на известните у нас. Дойдохме да проверим къде се крият тези комари с камери и срещнахме самата Николета. Здравейте! Гледайте Клуб Нюз десертът. Само да знаете колко е красива Николета Лозанова на живо. Но нека да се върнем на музикална тема. Знаете ли какво обединява Лейди Гага и Анджи? Освен, че са певици, освен, че и двете са доста екстравагантни, и двете прекрачиха модния прах и се озоваха в нашата рубрика Моден гаф на седмицата. Да си признаем, дори най-добрите понякога правят модни гафове, а някои го правят нарочно. Но дали им се получава или не, решавате вие, зрителите. А сега да видим първите 3 музикални клипа, 2 от които вие ще видите дори преди музикалните им премиери. Атрактивният дамски струнен квартет хипнотизира уверено със смели музикални експерименти, съчетани с стилен моден аутфит и обилни дози сексапил. В наскоро заснетата си фотосесия Гергана, Мария, Бистра и Марина тръгват по стъпките на модните икони от 50-те години. В ретро-фотосесията момичетата са с зашеметяваща визия, припомняща ни естетиката на това култово десетилетие. Продължаваме с качествена музика и реге настроение. В събота Trio 5 ще върнат лятото с премиерата на новото си видео, което ще бъде представено със специален концерт в джаз клуб. Приятната изненада е, че песента I Don't Wanna Go представя групата в непозната светлина. Обичайното им сол, фънк и грув звучене тук е ориентирано към слънчевите вибрации на регето. Лежерното настроение в парчето е допълнено от солото на тромбон на Вили Стоянов, един от гост-музикантите в дебютния албум на Trio 5 Traveling. И ето, дойде редът и на хип-хопа. Отново за наша приятна изненада, колоритната звезда Вензи се появява в новия си клип «Щом ти си до мен» с изключително стилна визия и в издържана обстановка. Това парче е малко по-различно от тази светлина, която сте свикнали да ме виждате, и като визия, и като звучене. Песента е по музика на Вензи и Графа, текст Графа, а видеото е режисирано от Васил Стефанов. Леле, хиляди часове снимки, но като изключиме тези жертви, които всеки трябва да дава в името на изкуството, беше много яко, всички много работиха и сега той е факт. Гледайте ни всеки делничен ден след късната емисия новини по TV7. И не забравяйте, всяка неделя от 10 часа сутринта по Нюз 7. От екипа на Клуб Нюз десертът, приятна вечер и сладки сънища!